Здравей, аз съм Jungleman12 за PokerStrategy.com. Това е първото ми видео за сайта и се надявам да имам възможност да направя още много. В случай, че не знаеш кой съм, ето малко информация. Играя покер на високи лимити от известно време, предимно онлайн, но и на живо. Доста успешен играч съм на No Limit, както и на Омаха, на къси маси. Играя предимно Heads Up и много рядко играя пълни маси. Играх в предизвикателството на Тур, където се справих доста добре. Можеш да посетиш профила ми в Twitter, където съм с прякора Jungleman, или интернет страницата ми jungleman12.com, където ще намериш повече информация за мен. Относно това видео, видеото ще ти даде представа как аз играя Heads Up. Няма основна тема, но ще поговоря доста за играта. Ще имам както риби, така и редовни играчи за опоненти. И мисля, че вече можем да започваме. Опитах се да намеря повече опоненти, за да направя това видео. Крайна сметка, срещу мен седна един човек, който игра срещу мен на две маси по едно време. По-късно срещу мен седна и една риба. Още в началото на сесията имах интересна ръка. Той рейзна и аз бях с 10 и 7 от различни бои на големия блинд, абсолютен монстър. И разбира се, 3 бетнах, за да взема пота. Или да спечеля постфлоп, което беше по-важното, защото ако той не фолдва достатъчно често срещу 3 бетовете ми, може да фолдва по-често срещу продължаващ залог или срещу залог на търна. Ударих доста добър флоп, определено един от най-добрите флопове, на които можех да се надявам, като имам 10 и 7. Имам двоен гътшот и заложих. Тоест със сигурност заложих, но не веднага. След малко той ще кълне. На търна хващам стрейт. Тук за момент си помислих дали да не чекна, просто защото за него ще е трудно да кълне, а сигурно ще блафира при тази карта, ако чекна преди него. Но мисля, че по принцип той ще има много ръце, с които ще кълне залог, като 6 и 7, 4 и 7, 8 и 7 и така нататък, с които обаче няма да заложи. Вероятно няма много флоутове в диапазона си, поне на този етап от сесията, защото това е една от първите ръце, които играем. И за това мисля, че е много по-вероятно да кълне, отколкото да заложи. Ето защо реших да заложа. Освен това имам и много добра ръка, така че залагам за стойност. Той колва и на ривъра вече има възможен по-нисък стрейт с 7 и 8. Предпочетох да заложа вместо да чекна. Ако заложа, той може да направи hero call с 2 чифта, както и с O8, например, с което сигурно няма да заложи, ако чекна. Поне мисля, че е малко вероятно, защото той по-скоро ще очаква аз да блафирам. Понеже на търна може да съм хванал някой слаб чифт, който съм решил да превърна в блъф. Освен това, тук мога да имам и седмица. Но тук мисля, че е добра идея просто да пушна. Другият вариант е да чекна, като в този случай, ако той реши да блафира, може да пушне, ако по някаква причина е стигнал до тук с валей 10 или дама и 10. Може би с чифт четворки, не знам, може би четворка, с която няма два чифта. Или може да превърне най-високи два чифта в блъф, което много се съмнявам. 6 и 10, ако по някаква причина има тази ръка. Не мисля, че има много блъфове в диапазона му. Според мен разликата в EV-то между варианта да чекна и да заложа е почти никаква. EV-то е същото, защото диапазоните за check call и за залог ще са почти еднакви. Тук мисля, че съм решил да чекна, но според мен няма особено голяма разлика.
крайна сметка чеквам. И той пушва all in. Има най-високи два чифта. Може би този пуш беше твърде тънък, защото понякога аз ще имам стрейт. Но всъщност не е толкова зле, защото аз няма да имам стрейт много често в тази ситуация. Мисля, че е тънък обаче, защото за мен ще е трудно да направя hero call тук, като знам, че той със сигурност има нещо и сравнително рядко ще блафира. Тук минах малко по-напред в сесията, за да стигнем до действието. Най-накрая на една от другите маси срещу мен седна риба. Вляво редовният играч ме 3-бетваше постоянно. Това е третата стойност в хъда ми, 57% 3-бет. Това са повече от 20 ситуации, така че той 3-бетваше много често. Аз играх малко разсеяно, не фолдвах често и правех малки грешки. Например, по-често колвах, рейзвах със слаби ръце срещу играч, срещу когото не трябва да правя това, защото той играе много лоус агресивно от големия блинд, играе 64% от диапазона си от големия блинд. Разбира се, това може да е вариация, но за сега 3 бетва 57%, така че мога да рейзвам всеки път, когато съм на бутона. В повечето случаи обаче не мога да се защитавам срещу 3 бетовете му, защото не фолдва достатъчно често нито срещу мин рейс, нито срещу рейс на 3 големи блинда. Така че ако рейзвам всеки път от бутона срещу него, ще допускам грешка и ще губя пари, като правя това с слаби ръце. Това е сравнително малка грешка, но си струва да я отбележа. Да продължим нататък. Вдясно е рибата, той е слаб тайт играч и реших да не трибетвам с дама и поп. Той може да фолдне по-добри ръце в този случай. Не, всъщност аз колнах 3 бета. На търна той чекна, той много често чек фолдва и затова заложих. Да се върнем малко назад. Той заложи на флопа и чекна на търна. Играе много пасивно. Не си представям, че може да поставя капан на търна и просто взех пота. Спокойно може да е фолднал по-добра ръка, като покет деветки, например. Или може да има същата ръка като моята, поп и дама или поп и 10. Вляво мога да заложа за стойност на ривъра, някои ръце са пропуснали и той може да фолдне. Като цяло щеше да е по-добре да заложа за стойност с 8 и 6, но явно не съм го направил. Да видим какво има. Да, той щеше да фолдне, но няма значение дали щеше да колне или не. 8 и 6. Тук залагам, за да неутрализирам неговия очакван дял. На практика някои хора биха казали, че тук мога да спечеля повече пари, ако ударя на следващите улици. Той чек рейзна, аз колнах, имам чифт. На този борд той няма да е ударил кой знае какво. Може да има попи 6 или попи 2. Предполагам, че може да не е 3-бетнал с покет чифт, но сигурно щеше да 3-бетне. Вероятно ще 3-бетне с повечето ръце така или иначе, дори с попи 6 или попи 2. Но не е толкова сигурно, че има попи 6, защото аз имам шестица. Освен това, не е много вероятно да има два чифта, например. Или стойност на ръка по принцип, на този борд има възможни гътшот дроус. Просто е борд, който често ще бъде атакуван. Той така или иначе вече много често трибетва, така че сигурно играе доста лоус и с чек рейзовете, въпреки че не е задължително, но просто ми се струва логично. Той чеква на търна. На другата маса играх за контрол на пота с десетките и на търна очевидно ще рейзна, защото имам сет. Вляво той всъщност чекна моментално на търна и тук обмислям да заложа, за да неутрализирам очаквания му дял. Отначало помислих, че ударил валето заради бързия чек, но като виждам, че не заложи, щеше да е по-добре аз да заложа на търна. Прави много малък залог на ривъра,
100 евро в под 280. Изглежда като вале, но съм любопитен да видя какво има, така че кълвам. И той показва вале. Изигра го като вале и наистина имаше вале.